25% е намалението на бюджета за Софийския университет Свети Климент Охридски. Решението за намаляването на бюджета е взето с постановление на Министерски съвет. Това съобщи ректорът на вуза, професор Иван Илчев. Утре пред сградата на Софийския университет ще има протест във връзка с намалените пари, посочи професор Илчев. Той присъства на заседанието на съвета на ректорите на държавните висши учебни заведения, което се проведе в УНСС. Нашия университетски театър ще направи една кратка пантомима и това е. Всичко останало, което някои опитват да направят, това е малко опит да се уви риба в мътна вода. Само на университета ли ще бъде протеста или има и някой друг, който ще... Вижте сега, аз съм ректор на Софийския университет, представлявам Академическия съвет на Софийския университет. Това е решение на Академическия съвет на Софийския университет, в който става въпрос за позиция на Софийския университет. Има ли такива настроения обаче все пак в академичните среди и на другите вузове? Вие общувате помежду си? При тях как са нещата? Съветвам ви да отидете на общото събрание на Българската академия на науките и там ще може да го разберете по-добре. БАН пострадахте повече? БАН, спорно е да се каже. Спорно е, не мога да ви кажа. Аз много мразя да се правим на жертви. В момента жертва е цялото българско общество. Пак повтарям, става въпрос за приоритети, които да измъкнат обществото напред. Дали те ще бъдат в някои определени сфери на бизнеса, дали ще бъдат в образованието, това е работа, разбира се, на правителството да определи. Но ние смятаме, че образованието трябва да бъде сред тях. Готов ли Софийският университет да приеме под свое крило някои от вузовете, които евентуално ще останат без преподаватели и в резултат на преструктурирането ще трябва да се приобщат към по-големи висши учебни заведения? Нека да се... Аз съм човек, пак повтарям, човек историк, обичам да говоря в минало време. Отказвам да говоря винаги по въпроси, които касаят една евентуална бъдеща политика. Ще има избор днес. Мислите ли, че искате ли да станете председател на съвета на ректорите? Не знам, подавани ли са кандидатури? Когато преди 2 години и половина помолих Академическия съвет на Софийския университет да ме упълномощи да влезем наново в съвета на ректорите, това беше първата половина на решението. Втората половина беше пак по мое предложение Академическия съвет на Софийския университет да ми забрани да заемам ръководни длъжности в съвета на ректорите. Така че аз стриктно изпълнявам решението на Академическия съвет. Значи тази годишния 100% бюджет е 90% от миналогодишния. Сега той беше намален на 80%. А общо взето в университетите, може някъде в техническите или в военните да е по-различно, общо взето някъде границата на фонд работна заплата е 75-77%. Тоест при това орязване ние стигаме, ликвидираме всякакви капитални вложения, остават минимално разходи за оборотни средства от типа канцеларски материали и заплати. Да. Това е на практика положението. Как ще работят университетите? Няма да ремонтира, няма да строи, няма да увеличава заплати, няма да купува нова техника, защото компютрите, например, са капитални вложения. Нали? Техниката влиза в капиталните вложения. Някъде в отделни университети може да е по-различно положението, но масовото е това състояние. Някаква декларация ще приемете или няма смисъл? Предполагам, че днес ще се приеме тази декларация. Вижте, ние разбираме кризата, ясна ни е ситуацията. И затова, например, и в проекта за нов закон сме дали няколко предложения, които решават един простичък въпрос. След като държавата няма финансови възможности да осигури бюджетно финансиране на университетите, то да им разреши те сами да изкарват пари с тяхната дейност, с това, което правят, с образователната си услуга. Разбира се, платено. Защо? Аз не мога да разбера. Има го, да. Има го, както сме заложили обратното. Частните висши училища да кандидатстват на конкурсни начала с нас. Ако спечелят, докажат, че по-добре обучават по някаква специалност, държавата да им даде държавна поръчка.